Ето бойлера. Виж къде е бойлер. Бойлер. Грее се вода така. И после се изкъпят. С топла вода. Виж какви хубави скали отгоре. Това е черен. Какво да се даде? Вие ги спрял тук. Знаеш какво е по-наве? Качвам се парк отзаде. Това е читър. Ето мимка бусинска керамика. Това свърши, тук сме до ограда. И, какво правим? Слизаме надолу, докато стигнем до реката. Това още ще взема дами, опа няма да.